И така прекъсваме програмата извънредно. Здравейте отново. Първи тест за мнозинствата в парламента. Депутатите гледат искането за отстраняване на председателя на Народното събрание Никола Минчев. Включваме картина и атмосфера на живо от парламента, за да проследим дебатите преди гласуването. Моля колегите си да не отнемам повече време на уважаемото народно представителство. Да продължим по задачите, които имаме. Тук има тема да се гласува. Нека да се види кой какво мисли. Пак повтарям, че за мен и за решаващата част от залата Минчев е достоен председател на Народното събрание. Останалото трябва да го свършим днес след обед. Благодаря ви, господин председател. Благодаря, професор Михайлов. Думата има Десислава Атанасова. Заповядайте за изказване. Благодаря ви, господин председател. Уважаеми дами и господа народни представители, търпеливо изчаках. Господин Божанков. Изказванията на групите. И все по-неясен за мен става въпросът с какво днес този дебат допринесе за държавата, за гражданите, за диалога, за решенията за кризите. Още един срамен ден за българския парламент и за българския парламентаризъм. Стигна се до там, че се демонстрира емоционална нестабилност от най-високата трибуна в българската държава. От хора, които имат самочувствието, че могат да решават кризи, да управляват държава, да имат решения, да са промяна. Този дебат започна с лексика, която по-скоро мога да определя като лексика за разчистване на вътрешно-коалиционни отношения. И това беше срамно и грозно. И то не допринесе за по-голямото доверие в българската политическа система. То не допринесе и за по-голямото доверие в партиите и в хората, които благодарение на вота са тук. Много се говори за морал. И кой може да дава морални оценки? Как ли не бяха наричани народни представители в днешния ден? Мафия, задкулисие, говореше се за пари, за мръсни пари, за престъпни схеми, за поръчково разчистване на сметки. Между другото, за това се говори вече няколко дни. Моралът, уважаеми колеги, много често се ползва за алиби. Много често. Последните две години съвсем често. Историята обаче ни учи, че най-зловещите издевателства също са се правили с морални съображения. Това, което днес видяхме в българския парламент, е издевателство. Издевателство срещу демокрацията включително. Защото, ако трябва да върна дебатът и темата в дневния ред като точка първа от това заседание, обсъждането е една съвсем резонна парламентарна процедура, която опозицията
ползва. Такава процедура е и вот на недоверие. Това е демокрацията, уважаеми колеги. Да, това е демокрацията. Опозиция и управление. Тези, които са получили по-висока степен на обществено доверие, почти винаги са в управлението. Понякога отказват да са в него. И това ни се случи и през миналата година. В момента обаче се намираме в ситуация, в която днешният дебат не коментира процедурата, нарушенията, мотивите, за съжаление. Коментира много-много други наслоени противоречия. Вътрешно-коалиционни, извън-коалиционни. Стигна се до там да има заигравка с етническата карта, което е недопустимо и безпрецедентно. Ще говоря по същество за оставката на председателя господин Минчев и за нарушенията на правилника, системните, особено във вчерашния ден, които той допусна. Много от вас казаха, че господин Минчев е най-младият председател на Народното събрание. Не. Имало е и по-млади от него, и младостта не е порок. Това са Димитър Тончев, бил е на 27 години, председател на Третото Велико Народно събрание. Това даже е Истанбулов, председател на Обикновено Народно събрание. Много от вас казаха, господин Минчев е перфектен. Той е брилянтен. Аз не оспорвам вашата оценка, уважаеми колеги. Вие сте негови колеги в парламентарната група или негови коалиционни партньори в управлението. И имате право на тази оценка. Само ще кажа, че и тук виждам известна неточност. Господин Минчев има едно изказване от парламентарната трибуна, от което поне ние не можем да преценим колко брилянтен юрист е той. Може и да е такъв. С какво през последните 6 месеца най-вече бихме запомнили председателят на българския парламент? Извън процедурите, извън противопоставянето между политическите сили, извън това. Защото в началото, да, той беше несигурен, но разбра, че думата на опозицията не се отнема. Разбра, че процедурите са част от парламентарния живот. Разбра, че има различно мнение, а не само мнение на управляващите. Но той беше председателят, който постави решетки на входа на българският парламент. Господин Минчев най-вероятно след известно време, минути или час, вие няма да сте вече председател на българския парламент. Вероятно ще направите изказване, в което ще оборите много от твърденията на вносителите и техните мотиви за исканата оставка. Но истината е, че във вчерашния ден вие погазихте правилника за дейността и работата на Народното събрание. През тези 6 месеца го правихте също системно. Макар със силата на мнозинството да успявахте по 3 пъти да гласувате най-различни решения,
да намирате процедурни възможности за едно или друго. Смятам, че днешният вот не само ще бъде демонстрация на друго мнозинство. За вас лично и за вашата парламентарна група той ще бъде и урок. Дано да го научите. Вероятно ще имате място и в следващият 48-ми парламент. Но днешният дебат, уважаеми колеги, стана толкова жив, ярък, на моменти брутален, от гледна точка на чисто човешките отношения дори. Защото едно нещо по време на дебата беше вярно. Думата криза. И дебатът не е толкова вероятно за оставката на господин Минчев, а за кризата. Кризата в управлението. И в този смисъл, уважаеми колеги и господин Петков, много ще улесните българския парламент и българските граждани, ако днес гласуваме две оставки. Тази на Минчев и вашата, и на вашето правителство. Днес не може даже да има желание. Остава за другата седмица. Има ли реплики към изказването на госпожа Атанасова? Не виждам. Господин Атанасов има думата. Благодаря ви, господин председател. Уважаеми дами и господа народни представители, господин премьер, уважаеми вице-премьери и министри. Днеска разбираемо много клишета и тежки квалификации, но аз ми се иска да се опитам все пак да кажа нещо свързано с конкретната процедура. Искане на оставката на председателя на Народното събрание. Ние от Демократична България ще гласуваме против тази оставка. И то по аргументи, които чухме от опозицията днес в тази зала. Един почтен, образован, толерантен човек, който трябвало по политически причини да му вземем главата. Това не е парламентаризъм. Извинявайте. И разбира се, че днес това е овертюра към вота на недоверие на правителството. И понеже ползвате тук доста често квалификации, аз ще си позволя, че това е началото на пълзящ преврат. Да, така е. И понеже искам да спра вашето внимание, ми да, има промяна на волята на избирателите. Защото колегите от Има такъв народ заявяваха, че искат да влязат в парламента, за да изчегъртат модела ГЕРБ, а днеска са в съюз с тях. И сега, нека това, може би, ще ви прозвучи като професионална деформация, но по конкретния повод нямаше никакво нарушение от председателя на Народното събрание вчера. Изопачавате нещата, но аз като се запознах там с тези документи, толкова сакрални някъде си в секретно деловодство, ми светна всичко. Да, защото съм наясно кой е и кой с кого е свързан. Искам да ви разкажа нещо. Ще ми простите за това отклонение. Рових се с нощи из интернет и попаднах на нещо, което бях гледал преди 2-3 години, на един скетч от двама руски актьори, които разиграваха сценка на агентурна среща между Путин и Ким Чен Ун.
И където Ким Чен Ун му казва: Владимир Владимирович, освободете ме, не мога да живея повече така, да ям само бял рис там. Путин му казва: стой. Стой, защото не сме намерили кой да те смени. И за да може да го мотивира, че трябва да стане там, му казва: бе, ти помниш ли Игор Иванович от съседното класно, когато бяхме в КГБ? Е, да. А питаш ли го, вика, него как издържа да бъде в Германия на мястото на канцлера? Така. Та като го четох и като го гледах това нещо и си представих как в една такава квартира се събрали випускниците от школата в Симеоново, Бойко Борисов и Иван Гешев и се чудят какво да правят и в един момент му казва: а ти представяш ли си какво му е на Слави Трифонов? Ето за това става дума. И понеже се възмущавате, говорили сме тук за задкулиси и така нататък. Защото по този начин се дърпат конците. Това е жалка история. За съжаление. Жалка история е това и искате тези, които сглобявате новото мнозинство, да създадете един кабинет Беров, да си назначите хора в регулаторите, да си изберете там в Висшия съдебен съвет или еди къде с какви удобни хора и да продължи Борисовата държава. Няма да го позволим. Благодаря ви. Така, за реплика предполагам. Първа реплика, господин Биков. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, първо да ви кажа, че това е един парламент да смени председателя, пък дори да гласува вот на недоверие на едно правителство, не се нарича преврат. Това е нормална парламентарна процедура. В Италия мисля, че вече има трето правителство в рамките на един същ парламент. С две думи, три преврата мафията там е направила. Така че не го преживявайте толкова тежко. Случвало се, ще се случва и занапред. И може да се случи на всеки. При вас се случи, защото вие конструирахте, ако сте забравили, защото 6 месеца не са много, но не са и малко, но ако сте забравили, конструирахте управление, в което влязоха три формации, които бяха загубили изборите. Демократична България, БСП и Има такъв народ. Те на изборите за 47-о народно събрание всички имаха много по-малко гласове, отколкото имаха на предните избори. Когато влязат три загубили партии в управлението, то няма как да бъде стабилно и няма какво да се сърдите на опозицията. Второ, по отношение на подмяната на вота на избирателите. Аз не знам кой какво е говорил на своите избиратели, но аз съм абсолютно убеден и сигурен, че вие на вашите избиратели никога не сте обещали да влезете в коалиция с БСП. Никога. Аз поне не съм чувал. Ако го бяхте направили, даже два парламента, в два парламента, 45-то и 46-то народно събрание, вие не направихте правителство поради причина, че не искахте да влизате в коалиция с БСП. Няма лошо. Така сте решили, аз за това не ви съдя. Само го казвам. Но не отчитайте като преврат това, че вие не сте влезли с достатъчно легитимност в едно управление, че това управление не е влязло достатъчно легитимно в ролята си. Това е съвсем друго нещо. Да не говорим за целите, които сте си поставили с малкото депутати, които имате. Вашите цели са да излетите на Луната, а вие не може да се качите на черешата. Това е ваш проблем. Това е скъсване с реалността. И днес вие ще се сблъскате с реалността и с реалността ще се сблъскате и другата седмица, и по-другата, и дълго време, докато разберете, че реалността не може да бъде заобиколена с фантазии. Благодаря ви. Благодаря, господин Биков. Втора реплика, господин Ненков. Трета не виждам. Благодаря, господин председател, уважаеми колеги, господин министър-председател, министри. Господин Атанасов, аз виждам какво правите през последните дни, даже може би през последните месеци. Седите така леко в страни и се опитате да минете между капките, някакси да не се засегнете от прехвърлянето на толкова помия между бивши коалиционни партньори. Само че тази работа така не става, защото вие сте част от това управление. Вие 6 месеца не направихте най-важното.
Вие не успяхте да успокоите държавата. Не успяхте да намалите агресията между институциите, между политическите партии, между лидерите, в обществото, между бизнеса. Не го направихте. И вярно, вярно, че дебата днеска е така на много ниско ниво. Нали, кой къде се срещал, кога се виждал, какво му бил казал, наистина то гнусно, не знам хората какво усещане имат, но със сигурност не е по-малко от това като квалификация гнусно. Само че вие също и носите тази отговорност. И ако имахте доблест, когато се разпадна коалицията пред обществото, пред очите на обществото, първото нещо, което трябваше да направите е министър-председателя да поиска вот на доверие. За да получи своята подкрепа или да не я получи. Ако бяхте го направили това нещо, в частност и вие, господин Атанасов, тъй като сте част от тази коалиция, нямаше да се стигне до тези унизителни дни, на които бяхме свидетели. Така че целият този дебат, цялата тази кал, която се изля между вас, не опозицията ви е виновна, вие носите вина за това пряко. Благодаря ви. Благодаря, господин Ненков. Имате думата за дуплика, господин Атанасов. Да, благодаря ви, господин председател. Уважаеми дами и господа, уважаеми репликиращи, първо много ви моля да слушате внимателно какво се говори, а не да интерпретирате. Казвам ви, че става въпрос за начало на пълзящ преврат и го повтарям това нещо. Защото има промяна на вота на довер. Иначе ние от Демократична България не бягаме от нашата отговорност. Много добре знаем защо влязохме в тази коалиция. Защото българските избиратели искаха вие да бъдете извадени от властта. Ето за това се стигна до там да може лявото и дясното да създадат правителство и мнозинство, за да може да се търси отговорност за това, което правихте 12 години. Да не повтарям всичко това, което днес тук беше разказвано. За строителство, за пътни ремонти, за чекмеджета, за кюлчета и за какво ли не още. И за какво ли не още? Да, и за уния 70 000 или колко бяха там, 7 милиона ли бяха за Александровска болница и така нататък. И всичко това нещо да бъде скрито под килима. Всичко това да бъде скрито под килима. Нали за това става въпрос? И отново ви казвам. Иначе да повторя онова, как са си говорили Путин и Кемчин Ун, и му казва Путина, абе, ти питаш ли Ангела Меркел, дето сме я пратили там толкова години, как издържа? Та и вашата работа е същата. За това става дума. Защото Борисов много добре му познава менталитета на този човек. Много добре. И понеже тук кой с кого се съюзил. Сега не знам вашата изпълнителна комисия в момента какъв персонален състав има, не съм следил, но предната, повече от 50% от членовете на предната ви изпълнителна комисия бяха бивши членове на БКП. Искате ли тук да ги изразя поименно, като почна от Борисов, Фандъкова, Красимир Велчев и така нататък? Благодаря. Благодаря, господин Атанасов. Следващо изказване, госпожа Милчева. Уважаеми господин председателстващ, уважаеми господин председател, колеги, аз така доста видимо вече съм в един период от живота, когато много мисля по една тема и вярвам, че по тая тема всички сте мислили в една или друга форма. И това е темата къде искам да растат децата ми, в каква държава, в какъв свят. И сигурно, понеже много мисля по тая тема напоследък, целият дебат днеска, точката, която ние обсъждаме, както и събитията от последните седмици, мене ми напомниха някои събития от моето детство. И аз сега ще ви разкажа за тези събития и как има един много пошъл,
по моему опит, историята да се повтори. Годината, колеги, е 92-а. Аз съм на 4 по това време. Правителството на Филип Димитров тогава започва една фронтална атака за едни откраднати милиарди от едни външнотърговски фирми. Зараждащата се мафия по това време в държавата, която между другото търси корените си в тогавашната номенклатура, се противопоставя на това нещо. И в същия момент службите започват атака срещу правителството. Знаете ли на каква тема, колеги? Македония. Изненада. Тази фронтална атака бива подета и от президента, който апропо е от същата партия, от която и премиера по това време. Правителството отказва да се подаде на натиск. И знаете ли какво следва, колеги? Светкавично сваляне на председателят на Народното събрание, господин Стефан Савов. Операцията, още ще ви изненадвам, се ръководи от тогавашния коалиционен партньор на правителството. ДПС е този партньор. Историята от там нататък, сигурна съм, всички я знаят, следва ново мнозинство. В това мнозинство управляват едни хора от предишното управление. Следват годините на мултигруп, следват годините на грабежите, следват годините на безвремието, на тъй наречения наш преход. И в тези години, колеги, аз израснах. Аз пораснах в тези години. В тези години беше нормално да чуеш. В онова кафе, където лелеците води за бисквита на торта, гръмнаха един човек в главата. В тия години беше нормално, като отидеш на почивка, да ти кажат, не можеш да отидеш на басейна, защото шефовете са тук. В тия години на мене ми се казваше, че с ония деца не трябва да се закачаш, защото родителите им са опасни хора. И в тия години в общи линии на нас не се казваше, че всички са равни, обаче някои са по-равни от другите. Та, колеги, аз в тези години пораснах и много от хората, които днес седат в тази зала, също пораснаха в тези години. Част от нас са тук и да ви кажа, само ние и нашите семейства знаем каква е цената ние да сме тук, да сме образовани, да не лъмтим за пари и слава Богу, да нямаме този прословут опит, дето го търсите от нас. Господин председателят на Народното събрание Никола Минчев е абсолютен пример за това, за което аз ви говоря в момента. И ние ще го подкрепим, господин председателят Никола Минчев, защото той е нашият председател. И ви оставям, колеги, с едно много простичко послание. Разберете го както искате. Приемете го, не го приемайте. Моето поколение, всички ние, знаем я историята. Чели сме я, живели сме я тази история. И няма да позволим да се повтори. Няма да позволим да се повтори. И няма да позволим децата ни, да живеят в такава държава и в такъв свят.
Така, реплики към това изказване има ли? Не виждам. Вицепремиера Нинова поиска думата. Надявам се в рамките на 5 минути. Уважаеми господин председател Минчев, уважаеми господин премиер, вицепремиери и колеги министри. Много емоционално изказване на Алекс Милчева с една много силна теза. Младите хора в това народно събрание нямат опит. Това може и да е проблем, но е и плюс в някаква степен, защото не носят на гърба си негативи. Но аз, уважаеми колеги, искам да ви говоря от позицията на опита. Базирайки се на една стара българска поговорка, не питай старило, а пътило. Тук цял ден се споменават думите мафия, задкулисие, борба с тях. Била съм депутат. Водили сме ожесточени битки с задкулисието и с премиера Борисов. И колегите ми са тук. 5 години. Познаваме всички маниери на това задкулисие. Опитаха да ни купуват. Омаскаряваха ни. На мен ми правиха 3 пъти вътрешнопартиен преврат. Виждала съм всичко от задкулисието. На личен гръб съм го изпитала. И всички от БСП за България през тези години. Затова ви казвам, от името на опита ще ви говоря днес. Това бяха много тежки 5-6 години на опозиция на БСП за България. И ние издържахме. Не се продадохме и не се предадохме тогава и затова продължаваме и днес в правителството на Кирил Петков. Защото от години водим тази битка, имаме цел, имаме съмишленици и ще продължим да я водим. Но позволете също от опит да ви споделя. Наистина сме виждали много тежки сцени в тази зала. Но такова разрушително политическо озверяване, като това, което се случва в последните дни, не съм виждал. Разрушително, без грам мисъл за това какво ще стане утре, в други ден. Как ще изкараме есента? Как народа ще преживее зимата? Разрушавате, а какво предлагате? Разрушавате, но няма алтернатива. Каква е алтернативата всъщност? Може би има. Възраждане, ДПС, ГЕРБ и Има такъв народ. Това е избора. Второто, което бих искала да ви кажа, че сме виждали в годините, когато се борехме с задкулисието, всякакви безпринципни договорки. Всякакви. Но това, което днес се задава на хоризонта като коалиция, алтернативна коалиция, просто няма никаква нито принципна, нито ценностна стойност. Искам да ви попитам, как се съчетава желанието за напускане на НАТО и Европейския съюз от Възраждане с така ярко демонстрираните евроатлантически ценности на ДПС? Как се съчетава желанието да се събори модела ГЕРБ и СИЕ, защото той не беше само ГЕРБ и не е само ГЕРБ, с желанието на една от партиите да остане в момента с този модел? Много критикувате нашата коалиция. Как така десни и леви се събрали? Имаме обща цел. Промяната на модела на мафията и на задкулисието, което продължава, а в последните седмици се окупити и дава жесток отпор на властта и на желанието ни да прекратим с този модел. Ето това ни обедини. Преди месеци това ни държи сега заедно и това ще продължим да ни държи напред. Мафията и задкулисието нямат цвят и партия. Мафията и задкулисието нямат идеология, освен една. Пари, кражби, злоупотреби,
на гърба на народа. И забелязвам една промяна в последните месеци. По-старите колеги, с които сме били заедно тук, сигурно помнят колко много пъти сме казвали, че ГЕРБ и задкулисието направиха корупцията законна. Те я вписаха в законите и по този начин я направиха на наказуема. Днес мафията и задкулисието имат друг подход. Корупцията стана секретна. Всичко, което разкрихме, поне в нашите сектори като корупция, доказано от органите на държавата, а не празни приказки, каквито тук се чуват, беше засекретено. Е, имаме нова мода. Секретна корупция. Мислите ли, че това може да спре волята ни и желанието ни да се борим с нея? Не. Днес се гласува оставката на председателя на парламента. Сами признахте, че мотивите ви са не по същество. Не става въпрос за него. Формални, несериозни, манипулативни. Темата е политическа. Уважаеми народни представители и български граждани, Македония не е тема. Македония беше изкуствено вдигната, изкуствено поддържана, изкуствено манипулирана, за да придадат патриотичен образ на хора, които искаха през това време да крадат безнаказано. И ще ви кажа защо не е тема. Защото за нас, един от коалиционните партньори, БСП за България, това беше заявено при съставянето на кабинета като червена линия. И няма никакво значение какви игри разиграва един от коалиционните партньори. Ние не бихме позволили да се вдигне ветото без да се изпълнат ангажиментите по договора и това е поставено от нас от първия ден и господин Петков и Продължаваме промяната го знаят. Така че това нямаше как да се случи. Просто беше употребена темата, за да заиграват с патриотичните, истинските родолюбиви чувства на българите. Уважаеми български граждани, възродителният процес не е тема. Тя винаги се вади, за да се страхуват хората. Темата днес е задкулисие срещу правила и ред. Кражби срещу справедливост. Незаконно обогатяване на една клика срещу доходите на хората, развитие на образование, на здравеопазване, на справедлива съдебна система. Това е избора днес. И не става въпрос за няколко броя гласове, депутати. Може би днес ще гласувате оставката на Минчев. Не мислете, че това ще има позитивен ефект за вас. При толкова изговорени думи, че мафията си връща държавата, че задкулисието днес владее депутатите и така нататък. Бъдещия председател, който ще изберете, който и да е той, вече е дъмгосан като избора на задкулисието. А чрез това поставяте допълнително петно върху Народното събрание като институция. Добре, ще свалите Минчев. Добре, ще сложите свой председател. И какво от това? Другата седмица се каните да смените правителство. Добре, и какво от това? Ще имате председател за 3 седмици на парламента. И какво от това? Ще хвърлите държавата в хаос, есента и зимата в глад. Добре, къде ви е алтернативата, уважаеми? Защото когато предлагаш нещо да спре, трябва да предложиш какво да започне. А вашето предложение е връщане на статуквото. Само, че разширено. Възраждане, ДПС, Има такъв народ и ГЕРБ. Ние сме от другата страна. Опитвате се да ни провокирате като политическа сила. БСП за България, че стоим във властта за постове. Уважаеми колеги, вие тук, младите, можете да го кажете, защото не помните историята.
кратката, тук скорошна. Вие не можете да го кажете обаче. ГЕРБ и Бойко Борисов ни предложиха през 2017 този пост, същия. Този пост се търгува от тогава. Поста на председател на парламента ми беше предложен от Бойко Борисов, за да няма опозиция. Тогава казахме, че БСП не се предава и не се продава за постове и че моята цел не е да вземам висок пост, а да се боря срещу този модел. Ние сме доказали в практика, че не сме за постове. Колкото и да ни критикувате, че стоим в това правителство заради власт и пари, и на младите колеги казвам, да знаете, постовете не са власт и пари, и коли, и облаги. Постовете са лостове за промяна. И вие, и ние държим тези лостове в момента. Може да ни атакуват. Може да свалят господин Минчев. Важно е да продължавам. От опит ви казвам, не се страхувайте. Не се поддавайте, не се предавайте. В крайна сметка, народът ще оцени кой крив и кой прав в тази битка.